Многогодишни археологически проучвания разкриват останките от външен и вътрешен град, тронна палата, малък дворец, езически храм, дворцова черква и много други постройки. А на километър и половина от източната порта основите на внушителен катедрален храм, голямата базилика. Основана от хан Аспарух през 681 година, вероятно върху старо славянско селище, Плиска е първата българска столица до 893 година. Ако това, което правя, ви харесва, може да ме подкрепите с по един лайк и да се абонирате за канала с камбанката, ако все още не сте го направили. Така помагате изключително много на проекта, който съм захванал. България на един клик разстояние. А сега към епизода. Град Плиска се намира в северна България, община Каспичан, област Шумен. Намира се само на 25 минути с кола от град Шумен, който е отправната ни точка в тази поредица от серии. Запътвайки се натам, ще използвам да мина през още едно място, което се намира непосредствено близо до дестинацията ни в тази серия. Но преди да се запътя към двора на кирилицата и после към средновековна Плиска, спрях на площада в град Плиска, където се намира паметникът на цар Борис I Покръстител, български владетел, който налага християнството и въвежда славянската писменост в България. Здравейте, приятели, отново! Сега ще ми къде се намирам. Тук е страшна схема, преобличане, съхнат стари дрехи, нови. Трябва да сложа, разбира се, рекламното облекло, се знае. И сега ще ви дам един лек жокер. Намирам се в първата българска столица, която е 3И Плиска. Точно така. Има доста неща в местността, които искам да посетя, така че започваме едно по едно нещата. Той управлява от 852 до 889 година и отново за кратко през 893. Няма как да го пропуснете. Той стои величествено изправен, подпрял се с две ръце на меча си и вгледан в далечината, а над главата му се намира кръст, символ на покръстването. В близо до него се намира и паметника на загиналите в Отечествената война. До двора на кирилицата се стига по указателни табели още с влизането в града. Създателят на комплекса е Карен Алексанян, който е арменски бизнесмен и живее в Шумен. По негови думи, дворът на кирилицата се е появил, за да се открои значимостта на Плиска не само за българската, а и за културната история въобще. В комплекса има обособени следните три основни зони. Дворът на буквите, там където се озовавате веднага след като преминете през вратата, крепостта, в която се показва как е създадена азбуката и елея на писателите. Хора, почти 35 градуса е. Добър ден. Сега влизам. Отивам към входа и да видим вътре как. Добре, намирам се в двора на кирилицата. Има вход. 10 лева е. Ето ги братята, Свети Кирил и Методий. Също още една колонка с релаксираща музика, между другото яко е. И там също, да. Всякъде са. Сега ще проверя какво е положението с замъка. Мен лично ми харесва. Да, тук е нещо като малък параклис. Прощайте, в замъка качва ли се тук горе? Може ли се качим там горе? Да, ще видите най-хубавото. Ага. Да, чудесно. От тук сега и да, там вратата по и стълбите горе разкоши. Добре, помислих, че е само това. Не, няма, не разказвай ти като е сега. Добре, благодаря, всички хубаво, лек ден. Звъна ми телефона и трябваше да прекъсна за малко. Тук зад мен има картини с разни сцени, които трябва да погледна индивидуално, за да видя за какво става въпрос. Всъщност, реално тук що съм бил в залата за създаване на кирилицата. Да, хубаво не пипате експонатите.
Добре, обходих го. Като заключение мога да кажа, че много добре е направено. Наистина, малко избързах с първоначалното заключение. Мисля, че само буквите отвън. Добре, че се оказа, че има и други неща, които видяхте. Замисъл е добър, наистина. И ако е такова време, каквото е в момента, проветливо, прохладно и не много напичащо, точно в този момент, заради точно този облак горе, е мега яко седенето на пейките, т.е. на масите, които видяхте, да пиете нещо или да хапнете нещо и може да се получи добър релаксиращ след обед. И вратата е еднопосочна, имайте го предвид. А сега, скъпи приятели, нека се запътим към средновековна плиска. На входа ще трябва да заплатите такса за влизане в обекта, като цената отново е символична. Има предостатъчно място за паркиране. Веднъж заплатили таксата, билета важи и за голямата базилика. Може да се разходите до там пеша или да отидете с кола направо. Препоръчвам ви да го направите след като обиколите града. Минава се през голямата източна порта и оттам поемате надясно към музея. След него продължавате по алеята, която ви връща обратно при входа и с това правите пълна обиколка на вътрешната част на града. Приятели, това е главната източна порта, както виждате надолу. Намираме се в средновековна плиска и сега ще разгледаме вътре. Отново символична сума, билетче, 5 лева, по-добре е от предния. Оп, стъпнах малко на крива. Така, Жан ти каза, след като минем през портата, в дясно, така че сега ще обходим каквото има за обхождане тук. Информационни табели, това е вътрешния град. Или иначе казано, има и английски табели за хората Inner Town. Така, схемата, доста информацията, не мисля да изчитам. Винаги мога да паузирате, да се изчетете. И хубавото е, че вече духа и малко се живее. Няма много хора, обаче това наистина е доста дълго, между другото. Вау! Основана от хан Аспарух през 681 година, Плиска е столица на България до 893 година. Средновековна Плиска се намира на 2 км от съвременният град Плиска. Разкритите останки са консервирани и по същество представляват музей на открито. Находки от резервата, показани в музейната експозиция, представят бит, материална и духовна култура на жителите на старата столица. 3 отбранителни пръстена е трябвало да защитават града от евентуалните му нападатели. Най-външният се е състоял от дълбоки ровове, вторият от дебели каменни зидове, достигащо до 12 метра височина, и третият от стени, изградени от глинени тухли. Зад този ров е започвал външният град, в който са живели занаятчии и селяни. В сърцевината му е бил вътрешният град, а в центъра ханското селище, в което е имал малък дворец с мощни отбранителни стени, наречен цитаделата. Голям дворец и базилика, строена с каменни блокове. Вътрешният град е имал форма на неправилен трапец със страни по посоките на света от 612 до 788 метра. Дебелината на стените е стигала до 2,60 м. Всяка стена е имала порта, от които са разкрити 3. А до една от портите е открит таен изход, който е отвеждал далеч от стените и е бил почти незабележим. Стаже, какво да правиш? Това се оказа музей и със сигурност трябва да дойдете до него. Имаше керамика, имаше нумизматика, имаше сечива, каменни, някакви фигури, също така имаше и руни, което беше най-якото, което ме изкефи. Карел Шкорпио. Всъщност трябва да обърна. В Плиска се намира гробът на Карел Шкорпио, който е чешко-български археолог и музеен деец, академик на БАН от 1918 година, създател на българската археологическа наука и музейно дело и откривател на останките от първата българска столица Плиска. Деня, в който е дошъл тук и почна разкопките, тук си е останал. Това е неговия гроб. Гробът му се намира пред самия музей, който задължително трябва да посетите. А входът му е безплатен, защото се включва в цената, която заплащате през самото посещение още в началото на обекта. С идентифицирането на първата българска столица, Карел Шкорпио извършва най-блестящото археологическо откритие у нас в края на 19 век и първите години на 20 век. Откритие е резултат на продължителни проучвания и наблюдение. Откритие, което остава най-сериозното постижение на българската средновековна археология. Добре, оставям северната порта с гърба си и тръгвам към основната алея, към края.
Ето е шатрата. Мини Уимбълдън. Шегувам се, разбира се. Нормално е да има такива постройки, защото те пазят от разрушаване на разкопките. Ето какво е. Каменна площадка с дървена ограда и трибуна. Първата информационна табела гласи, че това е жилищен дворец от 9-ти, началото на 11 век. Така, там долу само да видим какво е това. Засвоен проход на таен ходник. Ето. Аха. Продължавам към следващата табела. Дворцова жилищна постройка, началото на 9 век, дворцов параклис, края на 9 и началото на 10. А това е кръгло водохранилище, построено в баня с подподово и стенно отопление. Това нещо е от 8 век, началото на 9 век. Прилично, често казвам. Да. Там е входа, от който дойдох. Голямо водохранилище от 8 средата на 9 век. Айдем как изглежда. Голямо е, да. Не е малко. Със сигурност. Цитадела, западен вход. Добре, навързахме ги вече. Да. Ето е цитаделата. С картинките, нагледно и информацията тук. Ето цялото нещо. Главният вход на цитаделата. Добре, вече сме към края. Ето е алеята насреща. Там мисля да седна и да пусна дрона. Но първо да видя последния обект. Това е голям езически храм, дворцова базилика. Ето и информацията за нея. Едни 2 часа според мен са ви необходими. Задължително, ако искате да видите всичко. И разбира се, да разберете всичко. И така, това, през което минах току-що, са били представителни дворци. Информацията, както казах до момента, как изглежда отгоре, макар сега ще го видим с дрона. Изследователите на древната българска столица са отбелязали 3 етапа в нейното изграждане. Първият дворец в Плиска е бил дървен. Това проличава от откритите при разкопките дупки от набити в земята колове. В времето на хан Крум е построен първият каменен дворец. Интерес представляват тайните входове, по които обитателите са могли да напускат незабелязано града. Дворецът на хан Крум, построен върху 500 квадратни метра, е сред най-забележителните паметници от първият етап.
Дворецът е разполагал с голямо водохранилище и модерен за времето си бани. Изключително мащабното строителство, разгърнато през втория етап от изграждането на Плиска, се свързва с името на хан Омуртаг. Сред паметниците на неговото царуване са крепостните стени, така наречения малък дворец с жилищата за членовете на ханското семейство, нови бани със сложна отоплителна инсталация, два езически храма и изключително пишно декорираната тронна палата. Третият строителен етап е оставил за историята ранохристиянски култови сгради с внушителни размери. Най-забележителният архитектурен паметник от това време е голямата базилика. С своите 2920 квадратни метра тя е била най-голямата християнска църква на Балканския полуостров. Вече съм пред базиликата. Тя е мисля, че казаха 3 км, някъде там. Махна шапката, защото вече няма нужда. Даже скоро може да завали. Така че побързам с снимките. Ето сега обръщам. Това е пътя, по който идва с колата. Съветваме с колата, наистина. Ако сте обиколили, да кажем там всичко, което показах в Плиска, няма да се ходят пеша. Да, заключваме с колата, не знам защо. Заключа. Огромната трикорабна базилика, дълга 100 метра и широка 30 метра, е била оградена от голям манастир със сложна архитектура. Плиска е градът, в който българите са покръстени в християнската вяра. Тук през 886 година княз Борис I е приел учениците на създателите на славянската писменост, братята Кирил и Методий. В продължение на около 250 години изпълнява функциите едновременно на катедрален храм, княжеска, епископска и манастирска църква, средище на духовно-религиозния живот на столицата Плиска и рано средновековна България. А според историческият музей в Шумен, преди изграждането на базиликата на това място е съществувал рано християнски комплекс, съставен от кръстовиден храм и кладенец Язмо. Градът Плиска остава в развалини от 17 век. За съжаление, повечето камъни от крепостните стени и дворцовият комплекс са откраднати за изграждането на къщи в съвременното село Плиска и околните селища. Ако това, което видяхте, ви е запалило и искате да посетите обекта, имайте предвид, че лятното работно време е от 9 до 20 часа, а зимното работно време е от 9 до 17 часа. Също така, не забравяйте да вземете и книжката с 100 национални туристически обекта, защото този обект се намира под номер 96 в нея. Хора, това беше всичко от мен за тази серия. Надявам се да ви е харесала, да съм ви предоставил по някакъв як начин информацията. Казвам ви чао от базиликата. Радвам се много, че успях да посетя това място, защото много отдавна ми беше в листа. И както винаги ще ви помоля за един лайк, шер и сабскрайб, ако все още не сте. Така че, благодаря много, чао и до нови срещи. Peace out! Да, забравя да кажа, не забравяйте да пиете вода. Ще ви се наложи доста, особено ако направите Марския коник и Плиска. Със сигурност.